Скъпи брати, сестри и приятели, скъпи зрители на MDM, пред мен е един много голям мой приятел от много години, Краси. Той е учител. Здравей, Краси, много ми е приятно да те видя след толкова много години. Здравей, брат. Той е учител, педагог, отделно е майстор по бойни изкуства, има много учители, има много ученици, които аз познавам лично. Бил съм в неговата школа, долу, където той имаше своите занятия в Горна Оряховица. Сега, след като му казах добре дошъл, му казвам, че го гледах в едно видео в телевизия BG+, и там много ми хареса това, което той каза, и съм го търсил, а той ми дойде на крака. Кажи сега как си, сме се виждали скоро, да ми разкажеш, и за някакъв филм гледах, не знам кой го е правил, в който се разказваше, че ти като кмет на едно село, ти ще кажеш къде е, си направил някакви макети или надписи или на 10 Божии заповеди и сродни такива. Може да започнеш откъдето смяташ, че е най-добре. Ние не сме се виждали много време. Ще започна от там, където ти каза кой съм, какъв съм. Апостол Павел казва, всичко считам за измет. Да. Само Христа да придобия. Не считам, че съм нещо повече от който и да е било около нас. По тая причина приех това, което последното ти интересно според мен ще бъде, каза да стана кмет на село Иванча. Иванча, Великотърновско. Ако трябва да бъда точен, тъй като тогава изборният закон не беше променен, бях кметски наместник. Нали, кметски наместник, да. Но нека бъдем пунктуални точно. Добре. И направихме плоча на Божия закон. Паметник на законът на нашия Бог. На огромен метален, по-скоро каменен постамент, сложихме 10 Божи заповеди в височина около 3 метра. Браво. И този паметник на Божия закон, мисля, че е единствения в света. На камък. Да. Така както Господ го даде на планината Синай. На камък, за да не го изгори никой, за да се помни до веки веков. Сега там ли още? По стечение на обстоятелствата, тъй като селото е много разнородно като социален състав, обществото на комунистите решиха, че е много сектантско това нещо. Разбрах. Още по-интересно става. Да. И решиха да го примахнат. Да. Най-интересното беше, че като правиха ремонт на гробищата, на входа на гробищата, аз сложих това, което Павел казва: при глас на архангел, при Божия тръба, мъртвите Христа ще възкръснат. Освен този надпис, те премахнаха 7 метров железен кръст, който показваше, че това е гробища. Заради овчарите, които оскверняваха гробовете с животните, които пасат на около. И решихме добрата част от обществото да направим нещо, което да показва, че в тишината и спокойствието на сънят на хората заспали не трябва да има подигравка, скверност или каквото и да е било. Чудесно. Но, за съжаление, хората казват, че като не са вярващи, не са им необходими сектантски символи. Сега аз искам да кажа, че нищо сектантско няма в това. И напротив... Даже тук, в това място за поклонение има 10 заповеди изписани. Да. Вътре. Да. И няма нищо лошо в това. Но искам да се върна на това, което ти разказа относно моето учителстване. Считам, че да си учител е голяма отговорност, тъй като нашите деца са нашето бъдеще. Да. И независимо какво ще ти разкажа сега, искам да ти кажа, че най-големите учители са родителите. И ако родителите не свършат своята работа в семейството, ние не можем, нито пасторите вие, нито учителите, професионалните педагози, да направим нищо.
Скъпи приятели, чуйте каква голяма педагогическа поука. Благодаря ти, слушаме те. Ако родителите си свършат работата в семейството, още когато детето е в утробния период, ако родителите не се карат пред него, не повишават тон, говорят мили думи, дори телевизионните предавания, които гледат, не трябва да са екшени, не трябва да са рок песни, не трябва да са хард песни, които влияят на плода в вътрешноутробния период, детето ще расне спокойно. Когато се роди детето, пък е абсолютно недопустимо то да чува повишаване на тон, да чува скандали, да чува забележки. Понякога някои деца, за съжаление, се раждат с увреждания. Почти всичко, което се случва, с изключение на физически травми, катастрофи или нещо, което в физически план може да нарани детето, аз съм сигурен, че зависи от самите родители. Великият Бог е поверил на нас да имаме деца. Както ние сме деца на нашия Творец, така и Бог е поверил да имаме дечица. Както Бог се грижи за нас. Ето вижте, имаме въздух, не се задушаваме. Имаме вода, тя е на Бога. Имаме хляб и не само хляб. Ето тук сме в ресторант, в който съм убеден, че кухнята е много хубава, защото много вкусно мирише. Това са продуктите на нашия Бог. Така и Бог е дал чудото ние да се погрижим за нашите деца. И когато нашите деца боледуват и ние страдаме, бихме могли да разберем какво се случва в душата на Бог. Когато ние боледуваме, когато ние правим лоши неща, когато ние причиняваме лошо на другите, когато има война, когато има смърт, когато ние страдаме, ако загубим децата си, така и Господ страда за нас. Малко по-весело сега ще ви разкажа една история за моето село. Когато сложихме Божия закон, ние го сложихме в центъра и той престоя там 4 години. Да. В момента, в който го сложихме, този бетонен блок тежи някъде около 15-20 тона. Няма как да го сложиме, заваля дъжд. И взимахме фандромата от кооперацията. Фандромата го хвана, блока. И всички казват, ще ви затисне. И ние казваме, хайде се помоляме на Бог. Дъжда спря. Сложихме без проблем блока. Да, обаче блока трябва да се цементира с постамент. Да. Защото той ще падне. Фирмата, която ни достави бетона, го достави в най-голямата жега 40 градуса и го изсипа с самосвала тук. Аз съм сам, с 2 жени от кметството. Да. По програмата за заетост. Тук има кръчма, тук има кръчма. Тук пият биричка на 40 градуса, тук пият биричка на 40 градуса. И аз някакъв гняв ме охвана, хванах лопатата и казвам, ставайте да помагате, защото ще едете бой. И хората задружно станаха и наляхме 4 тона бетон тук, защото не може да закрепим постамента. Да. И след това дойде майстор, който с мистерията, голям майстор, работи в Кипър, оформи постамента, фундамента, уникално, с една мистерия, без метър, без терзия. И след това положихме Божия закон тук, за да могат хората да го виждат. Минават няколко дни. Рокерите от съседното село идват и почват да въртят гуми пред Божия закон, да псуват, да викат, да слушат музика. Нашите пак пият в кръчмите. Обаче толкова пияни отиват, хващат ги другоселците, които псуват пред Божия закон. Пред светинята, да. И им казват, ама толкова пияни, че не могат да се сетят кой е. И казват, пред нещото на Бога. Пред нещото на Бога. Не може да въртите гуми. Не може да правите тия неща. Да се махате от тук. Сега, понеже сме пияни, не можем да ви набием. Ама ако дойдете друг път пред нещото на Бога да правите нещата, ще едете бой. Пред нещото на Бога. Така ще е нашето видео. Така ще го заглавим. И други интересни неща. Има, примерно, второто нещо, което направихме музей на Библия. Защо пак направихме? В същото село ли? Да, в същото село, в Иванче, да. По българска телевизия
Кажи сега, какво значи музей на Библията? Ще обясня. Значи, ако някой е любопитен, иска да го види, може да отвори видеото в YouTube Горан Благоев. Да, знам го кой е. Правеше предаването Вяра по българска телевизия. Историк Богослов. И направи 40-минутен филм. Защо казвам, мога го видите там? Защото като направихме в местното читалище уникален музей, имаше библии, които са издадени по времето на Наполеон, печатани в Наполеонова печатница. Колко е голямо като обем? Музейчето. Огромно читалище. Не, музейчето. Музейчето е минимум беше 300 квадрата. 300 квадрата? Да, сега да обясня. Примерно можеш да обърнеш видеото и къщата отзад да покажеш. Да. Представи се е такава къща да е музей на Библията. Уникално. Да, обаче проблем. Тези манускрипти, да ги наречем, защото това са на по 200-300 години Библии. Ти как ги намери? Няма климатик, ще обясня. Няма климатик. Няма нищо. Започнаха да се разлагат през зимата. И тогава направихме преговори с Общинския музей и в момента изложената колекция в най-ценния си вид се намира изложена в историческия музей в Полски, там беше. Общинския исторически музей. Там са защитени в стъкло, с климатици и няма проблем. Как направихме музей, обяснявам. Един ден стоим на центъра. Първо, моля се, как ти хрумна тая идея? Не ми хрумна, Господ е даде. Добре, хубаво, кажи го. Стоим в центъра там, пак на кръчмата и си приказваме за Библията, за религиите. Един, ама аз съм православен, аз пък такос католик, аз пък тъй протестант, брат, такос, той Библиите, той тост, такос Библия. И почна спор, че всеки чете по различна Библия. Примерно сега аз казвам, ето 10 Божи заповеди ги сложихме, за да се знае, с 10 пръста започва тялото ти, с 10 завършва. 1-0. Това е дигиталният свят. Компютърният свят. 1-0. Пълно празно. Значи Господ, създавайки целия видим свят, използва десетичната система. 10. Това е най-малкото в света на Бога при сътворението. Ето ви Божия закон. Ама то ни го писи навсякъде и казвам, не. В Библията на папата, в Библията на попа, в Библията на протестантския проповедник, на саботянина, на евангелиста, на методиста, пише едно и също. Въпросът е дали искаме да го видим. Не е вярно. И аз казах, окей, давайте да събираме Библии. Пуснахме обявления във всички социални мрежи, там, които ги имаше, фейсбуци там, че ще правим музей, с който да съберем експонати, за да докажем, че Божието Слово е еднакво по целия свят. И за около половин година от Испания, от Франция, от Япония, от където си помислиш по света, хората почнаха, защото имаме емигранти от селото, имаме хора, които обичат. И започнаха да пращат нарочно в чантата си, защото... Нищо, ти си... Ето едно от най-малките библийки. Да. Получихме такава Библия, горе-долу с този размер, която е била в джоба на моряк, който е бил в английска подводница, което е торпелирана от немска подводница. Разбрах. По някаква причина този човек все пак успява да изплува и Библията, нагърчена от морската вода, стоеше в музея. Ние получихме тази Библия. Чудесна опит. Получихме Библия, която е била в космоса. Ние имаме наш брат, който е летял в космоса. Интересна история, защото един ден казвал на майка си... Как се казва това? Не помниш сега. Но може това. Цанко Митев знае кой е. Нищо, добре. А мисля, че е второто кацане на Луната, един от космонавтите. Добре. Като малък той казал на майка си, като стоял на пейката, мамо, явиш Луната, аз ще отида там. И когато той си качва на Луната, майка му казала на съседките, сина ми изпълни обещанието си. Аз не знам дали са си качвали на Луната, тъй като малко в сферата на тези неща, но примерно трябва да се изпълняват обещанията. Това искам да кажа. Ние изпълнихме нашето обещание да съберем Библии от цял свят. Имахме уникална колекция от японски библии, индийски, китайски, но най-уникалното беше, че събрахме библии, примерно на Неофит Бозвели, който е първият превод, на съвременен български говориме. Той е печатан 1812 година в печатница на Наполеон. Забележете, на български език във Франция.
Да, съм чел тия неща. Това е нещо много уникално. Ние сме имали българи, които дори не им знаем имената, които са давали от себе си, за да се разпространи Божието Слово. Като серия богомили. от часове съм изнасял за него. Да. Примерно богомилите са зашивали в дрехите си. Тези езотерични книги, където говорят, това са части от Библиите, защото тогава духовенството не е искало да се разпространява Библията, защото ако, мили мои, прочетем в Библията какво пише, ние ще разберем, че единствения, на комуто трябва да споделяме, е Исус Христос. И че църквата не е сградата, а сме ние, които обичаме нашия Бог. Затова много хора не искат други хора да четат правилно тук, защото като четат правилно им се отворят очите, те няма да си дават лесно паричките, които се измъкват от джобовите им, няма да се хващат на хитрумните басни. Едно от басните, които като направихме музея, стана ясно. Колко експоната имаше долу-горе? 200 имаше ли Библии? Имаше, да. Но най-интересното е, че имахме и Библии, различни издания за деца. Имахме издания на арабски, на израелски, на персийски, уникални. Но интересно е, че като направихме музея, във връзка с този музей се случи нещо уникално. Покрай нас минава газопровода. Сега Турски поток, Северен поток, нали не знам. Политически не ме интересува името. Газопровода минава. Газопровода се строеше от арабски инженер с сръбски и италиански фирми изпълнители под ръководството на Руснак. И когато те прокопаха газопровода, водата от полето, където е линията на газопровода, беше затворена и от полето при един голям прой се върна и наводни селото. Когато аз тръгнах по шосето към газопровода, беше отворен прозореца ми на автомобила, водата влизаше през прозореца. Такава река беше. Дълбоко. Дълбоко. И това нещо влезе в селото и аз дигнах се, обадихме се на ръководството на газопровода. По стечение на обстоятелствата, преводача на италианците беше мой приятел. И той се обади на един от ръководителите и пристигна арабския инженер, който ръководи газопровода. Пристигна и шефа, руския инженер. Пристигна и изпратиха италианци и сърби с огромни машини такива. И направиха колектор, който отводни водата да влиза в полето, а да не влиза да наводнява къщите в селото. Защото водата от полето тръгна по шосето като канал, като река. И наводни абсолютно всичко. Обаче аз се сетих, че имам руска Библия, имам арабска Библия, имам на сръбски и италиански. Отворих музей и извадих по една Библия. Руснака, като му дадох Библията на руски, хвана Библията, целуна я, с костюм беше с вратовръзка. Запредна си крачолите и влезе в калта да помага на машините. И каза: с Бога вперед! С Бога напред. Арабина. Като му, оказа сириец, като му дадох Библията, целуна Библията, едно и също нещо направиха всички. Целуна Библията, коленичи, помоли се, прегърна ме и тръгна да работи. Сърбите и италианците, понеже бяха на машините, като им подадох Библиите, погледнаха ме, не слязоха от машините, казаха така и тръгнаха с машините. А нашите българи стояха долу и гледаха какво се случва. И не целунаха Библията. И същите тези хора после махнаха 10 Божи заповеди. Да. За Нова година сложихме следната украса на кметството. Нали, да не слагаме елхи, да не слагаме гирлянди и всякакви други суетни глупости. Сложихме нещо много просто. Честита, няма казвам годината, нова еди коя си, да бъде слава на Исус Христос. Такива букви сложихме. След няколко месеца пуснаха оплакване. Да. Сега защо го казвам това? Нищо. Точно как си няма никакъв проблем. Разказвам го, защото много години се опитвам навсякъде на мои приятели, които са политици, много депутати сме канели в селото, защото то е интересно село. Правилно. Господин Ламбев е идвала, госпожа Лечева е идвала, те са от този район, нали, други. И казвам на всички: вие сте народни избранници.
Защо не променим химна? Да вземем една Румъния. Започват богослужението, започват правилно казах, започват работа в парламента с молитва. И днеска Румъния дръпна много напред. Навсякъде храмовите са пълни, независимо какъв християнин си. Задружни са. Румъния днеска проспира. Тя ни задмина неотдавна. Защо не променим химна на България? Стария химн казваше: шуми Марица окървавена, плаче Горица люто ранена. И това се случваше. Войни, смърт, кръв, национални катастрофи. Новия химн. Горда стара планина. Знаете го, да не го казвам. Никъде няма думичка за Бог. Бог се противи на горделивите, казва текста. На смирените дава благодат. Амин. Ако ние, поне едно рефренче там да се сложи: слава на нашия Бог, Бог да пази България, да влезе като американците. Америка, какво казва? Бог да благослови нашата земя. Да. И благословени са те. Най-могъщата държава в света. В момента е Америката. Борим се по някакъв начин. Но другото интересно, което искам да те споделя относно селото, и ще затворим страницата. Спокойно, да. Е това, че в селото... Всичко това, което казваш, е първо много интересно, второ е много оригинал. Така че не бой се. Говори. Говори и не млъквай, пише в Новия Завет. Ние не сме се виждали дълго време. Да. И аз искам да ти кажа, че съм благодарен на Бог, защото има такива приятелства, които те са за вечността. Всеки си тръгва по своя път. Примерно ти отиш в едно населено място. Може някой от нас да си отиде, примерно, да се разболее. Имаме такива приятели, които си отидат. Ти вече се разболял, но гледам супер си. Някой ми каза. Или аз изкарах много тежък инфаркт. Казаха ми. Не трябваше да съм пред вас. След това, вследствие на няколко тежки катастрофи, в момента започвам да правя такива тежки гръбначни проблеми, но с възпаление на седалищния нерв. Не му отдавам голямо отношение на това. Знаеш ли какво си спомних, като гледах, като си вдигна ръката така за жест? Спомних си как си щупи ръката. Помниш ли как падна? Аз бях там, от покрива, нали? Той просто се разсея за секунди, брат и сестри, защото беше с гръб. Така се притесних, нали? Помниш какво желязо имаше, на което ти можеше да се намушкаш целия. Господ обаче те спаси. Аз ще ти разкажа още една история. Боли ли те ръката още? Не, нищо не ме боли. И вярвам, че и нощния стоп ще ми се оправи за слава на Господа. Цяла сутрин разнасяме книги в Велико Търново. Аз някой път, когато не мога да отида на църква или за да отидеш пред Великия Бог, душата ти трябва да бъде чиста. Но когато не искам да виждат унило лице братята ми, Господ не искам да ме вижда с наведена глава, и си тръгваме бавничко и по стечение на обстоятелствата там, където работя, смениха бравата и трябваше да се направи ключ. Ние нямаме ключар там. Аз не мога да отида на друго. Само да не го прибереш, че то сме ключа за стаята. Не мога го прибера. Да, аз понави ги прибирам някой път. И влизам при ключаря, обаче ключаря е добър човек. Обаче аз нося една чанта с книги. И той ми направи ключа. И аз му казвам: знаеш ли, ти си добър човек. За добрите хора. И освен многото книги, аз нося винаги и Библии с мен. И му подарих една Библия и човека като се зарадва. Затова ви казвам, тези, които сте по-духовни, имате духовна литература вкъщи. Не оставяйте библиотеките да хваща прах. Ако имате 2 Библии, едната вземете с вас като пътувате. Това както ако имаш 2 ризи, да едната на ближния. Да. Давайте! Човек, който има, трябва да дава, за да има. Давайте! Давайте на тези, които нямат. Другото, което ми беше много интересно, миналата събота бяхме в Павликени. Павликени е много важно място за българите. Сега ще обясня що. Имаме 2 послания на Павел към Солунци. А Солунци, знаете, че е българско. Да. Когато проповядал Павел на солуняните, за съжаление след него започва гонение на еретиците. Тъй като те са считали първите християни за еретици. Започва поголовно унищожаване на Христовите, на Павловите ученици. И от Солун те бягат Павлови, както Иванови, Драганови, Стоянови, Павлови, павликяни. От Солун бягат в Северна България, в Мизия, провинция Мизия, и се установяват в Павликени и създават
такава павликянска общност. По-късно павликянската общност, поради гонението, става богомилска общност. И ние решаваме, че Павликени е много знаково за нас, трябва да го завоюваме отново. Защото имаме вече, дори нямам нищо против джамиите, но имам против това, което се случва вследствие на набиране на философия, която, ако прави зло на хората, не е добра философия, билото установила се вече като официална религия. Не искам да коментирам това. Обичам всички. Но когато павликяните се установят в Павликени, започва едно могъщо гонение, което приключва с избиване на богомилите. Когато Борис приема християнството, исторически той получава още няколко задачи. Едната задача е да спре варварите зад Дунава. Втората задача е да се справи с еретиците, като ги изкорени. Това е залогът да се запази родът му и трона. Но това, за съжаление, сякаш е неудобна истина. Богомилите не са нищо повече от чисти християни, които единствено Библията и само Библията. Иван Рилски е богомил, затова той не е бил в манастира. Ако трябва да бъдем точни и да разгърнем историята, има неща, свързани с християнството, с чистото богомилство, което днес е забазено единствено в саботянството. И когато ние говорим за богомили и за саботяни, това са едни и същи личности, които единствено са се опирали на Библията. Това са святите книги, това са езотеричните книги, книгите на Библията, които те са приписвали, зашивали са в дрехите си и с риск за живота си са разнасяли от човек на човек. Затова богомилството е фалшифицирано. Не случайно са унищожени всички писмени източници от миналото. Като започнем от Йоан Екзарх, да свършим Черноризец храбър и всякакви други писания. Единствено, може би във Ватикана, но там съмнявам се, че в секретния архив някой ще ни пусне. За Павликени имаме проект да минем и на колкото може повече хора. В смисъл, сега предстои това. Да, сега го правим, миналата събота бяхме там. Супер, добре. На колкото може повече хора да разкажем за Христос. Ти ми подари за протеста, много добре. Но кога е това долу-горе? Да отидете. Следващата събота ли? Ние ходиме вече доста време след Полски Трамбеш и Свищов, където е прогласен Божия закон и разбира се Иванча. Следващото селище за нас това е Павликени, много важно селище. Разбира се, на територията на Централна България работи, на Търговище, в Омуртак, в мюсюлманските райони раздаваме много библии. Как е там в мюсюлманските райони? Ами сега ще отворя една скоба. Посрещат ли те добре там? Да, много добре не посрещат. Сега, повреди ми се колата, с която пътувам. И аз не мога да по никакъв начин да я направя, защото аз не съм... Аз съм учител, не съм монтьор. Обаче ме пратиха при някакво момче, на моите години така, турчен. Момчето пипна там, марка, даш това, и колата пак запали. Сега може да не е била супер, но мога да се прибера. Пък аз съм на 200 км от там. И аз някакво много благодаря на човека. Той не искам пари. Вика, не съм правил нищо, аз само стартирах колата, проверих кабелите. Обаче... Божие благородство. Обаче аз носях книги и библии. Сметнах, че ако му дам книга, той няма да я разбере. Обаче вземам една библия и казвам, Аркадаш, ето ти, на Богословото. И той каза, школа сум, братко, от кога искам Библия да дойде. Това е едно село на Хънда, Мънда, там долния край, където те български не говорят там. Затова, когато пътувате, винаги в колите ви да има литература. Супер. Моля те само, ако сигурен съм, че имаш такава история, защото щом закона навсякъде го издигаш и го правиш на такива големи постаменти. За съботата, какво си говорите някой път, питали ли са те какво е това, защо пише събота? Сега само да довърша за турските райони. Мислех, че се свърши, извинявай. В Търговище, това е интересно просто да затворим тази страница. В Търговище и в района на Търговище, Омуртак, Антоново, където разнасяхме много литература и библии, в Търговище има минерална вода,
уникална минерална вода, на която всеки ден не минават стотици, хиляди хора минават. И всеки път, като отиваме там, полагаме пред чешмата и майни пейки литература и Библия много слагаме. Обаче сложихме, аз в колата имам, трябва да ти донеса, на огромни плакати и такива сме сложили 10 Божи заповеди, отпечатани са. Това ще е печатница на твърд картон. В колата имам багажника, ще ти оставя. Добре. И закачаме на чешмата. Като си мислим, нали, сега като го скъсат, нали, няма да е за първи път, нали. Минавам след 1 месец. Афиша там. Минавам след 1 година. Искам да се знае. В Търговище, в района, където живеят хора, които не са християни. Да. Никой не пипна 1 година 10 Божи заповеди на чешмата в Търговище. Това ако не е опитност, не знам какво. Докато и няколко пъти отивам там и слагам Библии, слагам книги и виждам отрудени такива хора, турци, повечето турци. И казват, може ли да се взема? Идва и ме пита. И един казва, може ли да взема и за децата? Затова нека да не гледаме себе си. Вместо да подпираме столовете в събота, големите църкви, създайте екипи. И вместо да стоите и да спите на проповедта, създайте екипи и тръгнете по селата. И говорете на хората и раздавайте литература. Защото като висите по столовите там и всяка събота се съботянствате, сега да разкажа за съботата. Понеже винаги, когато започна работа, работодателите и аз трябва да кажа, че в съботния ден това помолвам се преди това. Нямал съм нито един случай, в който работодател да ми откаже свободна събота. Защото когато се помолим, няма нищо невъзможно, но молбата ни Бог да ни даде свободна събота е особено важна. Както родителят много иска детето му да намери време за него, за да се срещнат, така и нашия небесен баща, когато отправиме молба да ни освободи възможност да се срещаме с него, го прави. Защото това е много лирично за него. Както вие ще зарежете работата си, или ще направите така, че да поделите обстоятелствата около децата си, за да бъдете с тях, така и великият Бог прави за нас. Нямал съм нито един случай, в който, ако аз трябва да работя при работодател или на държавата, да ми бъде отказано свободна събота. Затова смело вървете напред, но с Господа. Ако си вървиш сам по твоята си глава и си вършиш нещата, може... Няма да се получи. Няма да се получи. Краси нещо ми каза за Свищов. Какво беше там? Ами в Свищов беше... Свищов е много важен град за нас, защото първо оттам е дошло освобождението. Да. Първия руски крак. И казвам така, не харесвам това за това, че има война, но казвам така, нашите брати освободители са руснаците. И нищо лошо не искам да кажа за руските брати. Който иска да казва, аз казвам, Русия е велика държава. В една държава има и добри и лоши хора. Да, така. Но аз казвам, Бог да благослови Русия. Бог да благослови. Имаш право. Сега не казвам и Бог да благослови Украина. Амин. Защото казва, блаженни миротворците. Точно. Кой каквото иска това да мисли. За Свищов е много важно, защото по стечение на обстоятелствата в студентски град, в централен град е имало голяма църква, християнска църква. По някаква причина затварят тази църква. Затваряте, защото църковното членство не могат да се разберат, започват скандали, не могат да се разберат, различни, извинявам се. Нищо, затвори си, ти си говори и без го затвори. Защото различни хора имат различни претенции имат за нещата. Когато отидохме в Свищов, заварихме тревясал двор, пълен с буклуци, сбирани бутилки, цигарени кутии и кучета, 5 куча, които навсякъде изхождаха и правеха порази.
Битката беше много голяма, защото от покрива до двора ние трябваше да се приборим с нехайството и липсата на отговорност, каквото е било там. Великият Бог благослови, събрахме екип, направи се частичен ремонт, дворът се зася с много цветя, с рози, хризантеми и 7 метров постамент, паметник на Божия закон, се постави в църквата. Църквата е на много възлово място. Улица Александър Стамболийски 10. Това е на къса, глуха улица. То как е ориентирано? Отвън чете ли се това? Абсолютно. Добре. Той е на улицата. Да. На бетонен постамент 7 метра. Все такива. Няма как да не го прочетеш. И по тази улица върви целият поток, защото това е главната улица, която слиза до общината и се качва на църквата и до парка с паметника на братската могила там. А това е много знакова църква. Да. Казват изгорялата църква православната. Да. Тук е кметството, тук е православната църква, тук сме ни. Да, разбрах съседство. И всъщност архиерейския наместник... И се вижда закона. Тук. Закона е тук. Да. Всеки ден тук минават хиляди хора. И Господ благослови да го възмени място. Молбата ми е тези, които дойдат след нас. Някои са си позволили да сложат, да махнат цветята, розите и да сложат краставички, доматчета, чушчици. Нали? Ако имат нужда да си помогнат, ще купиме 100 кг краставици, но да не се позори Божия дом. Божия дом е дом на святост. Молитвеният дом е молитвен дом, който трябва да свети с чистота, да бъде винаги приметено, да бъде винаги чисто, да има цветя в прослава на Господа. Красиво. Защото малко по-нагоре, ако отидете на 50 метра, е православната църква. Свети. Всеки ден се чисти. Проблем с свещеник имал ли си? Не, никога. Никога, разбирате се. Браво. Защо? Ние имаме братя, православни свещеници, католически свещеници, монаси или който и да е било от друг клир, или наши протестантски братя, като евангелисти, методисти, петдесятници. Не е добро, не е етично, ако ние имаме негативно отношение един към друг, независимо дали ние се правим на многознайковци, защото много сме чели, или пък те се правят на много велики. Защото в края на кращата православен какво е? Православен. Как правилно славим Бога, може да каже само самия Бог. Много често ме питат дали съм православен и аз казвам, вижте, с това трябва да попитате Бог. Дали аз съм православен, не мога да реша, защото това трябва да каже великия Бог. Кой правилно, ако Бог каже, че правилно го славя, значи съм православен. Но това не мога да реша аз. Ако кажа, че съм католик, нали, католико значи Вселена. Значи цялата Вселена не е в малката планетка Земя. Нали? Да. Библията казва, ако си четем внимателно 12 глава на Откровение, че има и други населени светове. Да. Книгата Йов, ако си четем, така. Ясно се казва, че не сме сами. Първа глава. Точно така. Не сме сами в космоса. Но хубавото в Свещов е, че там има един елит от интелектуалци, които разбраха. Примерно, посетихме ректора на университета, където му подарихме Библия и една уникална книга, която сега не е с мен, книгата Великата борба. Да. Препоръчвам винаги може да си вземете такава книга. Великата борба е уникална книга, тъй като тя е писана преди повече от 150 години. Уникалното е при нея, че преди 150 години са заложени интелектуални прозрения, които всеки един ум раздвижен ще види, че са за днес. Актуалността на нещо написано преди 150 години, историческите хронологии на събитията показват, че днес точно това се случва. Ако ние нямаме история, нямаме бъдеще. Затова в християнския свят грешка е, че примерно не се учи християнска история. Да. Примерно от християнската история ще научим защо не трябва да бъда католик или протестант. Да. Да, обаче, ако нямаме време да си четем историята или да сме в историческия факултет, трябва да си почетем Библията. Ако почетем 17 глава, ние ще разберем
кое е фалшивата религиозна система. Блудницата от 17 глава на Откровение визира в края на главата големия град, който стои над народите. А кой е големия град, на който се королясват всички, коленичват, целуват ръка и стават ръководители там независимо? То е 3 букви. 3 букви. Но обратно четено мир. Да, разбрах. Хубаво. Да. Само да видя. Виж спокойно. Извинявай, трябва да се обадя. Нищо, само си. Ало, да. Изключи. Така. Ти си дете на Горно-Оряховската църква. Това е твоята първа църква. Ходил ли си там скоро? Ами ходил съм, да, и се радвам, че църквата продължава да работи. Единствената препоръка имам, значи там сградата, молитвения дом, примерно на Свищов сложихме следния надпис. Молитвен дом на сградата. Молитвен дом на адвентистите от 7-я ден. Да. Ако трябва да точим, молитвен дом на християните, адвентисти от 7-я ден. Хубаво. Още по-добре. Прекрасно. За мен е погрешка, като слагаме надписи по сградите, църква на адвентистите от 7-я ден. Ще изглежда, че е наша. Да. Разбрахте ли мисълта? Някъде сме под наем. Разбрах. Затова в Горна Оряховица закупихме уникален молитвен дом. Той е по-голям дори от къщата отзад. Тя се вижда на отражението. Отделя не видях, че се вижда. Моята молба е от логистична гледна точка и от ергономична да не се ползва третия етаж като по-малко, по-лесно обслужвано помещение, а да се използва първия. Бог има нужда от прослава. Нещо голямо. Малко по-трудно се чисти, малко по-трудно се поддържа, обаче човек може да влезе от улицата там, а не да се въртим по стълби, да се качат там. Познавам го, ситуацията познавам, добре. Ами, Краси, много ти благодаря. Нещо, ако ти е в ума, кажи го. Ами аз единственото, което мога да кажа е това, че трябва да се държим здраво за Господа, защото са последни времена. На тези, които от твоите приятели и зрители гледат, виждате, конклавът избра уникална личност, която е визирана в Откровение 13 глава. Сега вече се събират пъзелите на историческите събития. Ако до сега някой не вярваше, че 14 глава на Откровение е истината и само истината, ако някой не вярваше, че най-мощната държава, тя и само тя, ще стане световен полицай, ако някой не вярва, че скоро ще дойде Христос, да си прочете Матей 24 глава и Откровение 17 глава. И аз към всички наши братя и сестри имам една молба. Като си четете Библията, почнете по няколко пъти си четете Откровение. А като си четете Откровение, си прочетете Откровение 2 и 3 глава, особено внимателно, и 18 глава на Откровение. Защото 18 глава казва нещо много важно. Обичам всички. И тези, които са с расата, и тези, които са с фережетата, и тези, които са по-грозни, и тези, които са по-хубави, и тези, които са по-далеч от мен, и тези, които са по-близо от мен. Ама ви, които сте близо до мен, много внимавайте. Супер. Обичаме само едно понякога и казваме, че го обичаме Бог. Да, ама любовта към Бог без любов към ближния, тя не струва. Благодаря ти. Нека да свършим тук, ще бъде прекрасно. Моля те, помоли се само в край. Велики Боже, благодаря ти за срещата с моя брат. Благослови Митко с дразновение, с здраве, благослови семейството му, благослови църквата му, благослови служението му, благослови всички нас, които те обичаме, да помогнем на тези, които все още не са те познали, да станат това, което ти искаш, за да бъдат спасени. Благослови онези, които страдат, които са отмъчнени, благослови плачещите, благослови болните, дай изцеление на онези, които имат нужда от това, за да те прославят. В името на Исус посмяхме да се помолим, не че сме достойни, но да бъде Твоята воля. Алилуя, Господи святи. Амин. Амин.